Нещо, което не знаех преди да стана възрастна, е реално колко много сода ще използвам в ежедневието си. На първо място я използвам, за да неутрализирам миризми, и тук визирам котешката тоалетна. Хората с котки знаят, понякога не е момента да се сменя тоалетната. Тя въпреки това понамирисва и наистина содата прави чудеса. Второ, използвам я докато готвя. Например, ако готвя нещо с доматен сос, той е малко по-киселинен и ми трябва нещо, което да убие киселинността, просто слагам щипка сода вместо лъжичката захар, с която бях свикнала преди това. Няма остатъчен вкус, няма остатъчна миризма и абсолютно на 100% киселинността е убита. И трето, в комбинация с някаква киселина, например оцет или лимон, содата е прекрасна за почистване на всякакви повърхности, включително си почиствам по този начин бижутата, да кажем на всеки 3 месеца, просто ги оставям в купичка с лъжичка сода и с киселината по избор и те блесват.